Здравейте! Вие сте с България в 60 минути. Аз съм Мариана Векилска и днес минавам съвсем за малко. Ама наистина за малко и не се шегувам. Днес предаването е 15 минути, даже ако трябва да съм съвсем точна, 14, заради началото на предизборната кампания. По БНТ ще се излучват предизборни обращения и клипове, така че сме кратки, но качествени. Макар и кратки, ще пообиколим ето къде. Района на Кубрат, Русе, Благоевград. Виждате на картата, между другото, и Пловдив, но едва ли ще стигне време да отидем до там днес. Наживо предават Ралица Маринова и Слави Илиев. Започваме. Рали! Видяхте Рали само за секунди, но днес нямаме много време да говорим, така че започваме с тема за измама, от която може да пострадате и вие, и всеки един от нас. Ними майстори мамят жители на няколко села в община Кубрат, като им обещават ремонт на покриви. Прибират парите и изчезват без да довършат работата си. Тази история започва в дома на Димитрия Ненчева. След 10 години работа в Гърция, жената се прибира в родното си село Юпер. Налага се да ремонтира къщата си, а майсторите сами я намират. Плаща им предварително да стегнат покрива. Майсторите по пътя бяха. И така си и дойдоха. Тук обаче нищо не направиха. И течеше водата направо от самите кирмиди, нали както е тая лука. Всичко течеше направо надолу. Но жената не подала сигнал в полицията, за разлика от 70-годишния Ценко Тончев. Той се разделил с 7000 лева, част от тях взел на заем. Предал ги на няколкото мъже, които се представили за строителни работници. Но така и не поправили покрива му. В момента потърпевшият е в Испания, но цялото село говори за случая. Разкрили му там покрива, който отрязали. Жалба подади в това Кубрат. Милицията. Автомобилът, с който са дошли строителните работници, се води на възрастен мъж от Варненско село. Полицията установява кой го ползва в момента. Жителите на Юпер обаче се оплакват, че периодично са тормозени и от други строителни бригади. Атакуват предимно хора, завърнали се от чужбина. Самото момче, което си предлагаше услугите, опита се даже да прескочи самата врата, нали, за да може да влезе вътре. Те разкриха покрива, разкриха керамиди, всичко и започнаха да искат други материали да възстановяват покрива. И така няма улуци в момента. Прокуратурата разследва престъпление за измама с цел облагодетелстване. И последната новина е, че измамниците вече са разкрити и задържани. От полицията в Разград съобщиха, че това са двама мъже, баща и син на 45 и на 22 години от Добричкото село Карапелит. За това, че са подвели 70-годишния мъж от село Юпер, са задържани в полицията в Кубрат. Внимавайте, когато наемате майстори, за да не ви измамят по подобен начин. И така, както казах и в началото, днес официално влизаме в предизборна кампания. Партиите и коалициите, които ще участват в парламентарните и президентските избори, започват агитации, които често преминават в плакатна война. Какви мерки са взели в Руса, за да се избегне това противопоставяне, ще научим от прякото включване на Ралица Маринова. Рали, здравей! Здравей, Мариана. За първи път в страната общинско предприятие ще има ангажимент да разлепва предизборните плакати. Това е Русе Арт. Решението беше взето от местната управа по настояване на някои от политическите партии. Този вариант се обсъжда още от предходните избори, когато за пореден път в града се разрази тази плакатна война. Вижте какво казаха обаче по темата русенци в анкета на Виолета Никифорова и Пламен Андреев. Тези плакатни войни, които се разгарят всяка година по кампания, как ви се струват? Не е редно, според мен. Не може да се унищожава имущество на която и да е партия. Трябва да е цивилизовано, но все пак сме в България и се примиряваме до известна степен в такива неща. Не е лоялно. В крайна сметка всеки си е разлепил плаката, всеки иска нещо да постигне, нещо да покаже. Би трябвало да има някакво взаимно уважение. Белек на какво е за нашето общество, че толкова активно се късат плакати? Ами, все още не е озряло. Мой събеседник сега е Емил Костадинов, който е ръководител на звено към общинското предприятие Русарт. Господин Костадинов, разбрах, че от тази нощ ваши служители вече са започнали разлепване на плакатите в Русе? Да, на база на това, че се разбраха политическите партии,
Тая нощ след 12 часа започнаха да работят три екипа, като разпределихме града на три района и започнаха разлепване на доставените за сега афиши. Като се съобразяват с наредбите на наредба 16, да не се застъпват, да не покриват други афиши и оставят, разбира се, малко място за културни събития. До сега нямаме никакви инциденти, независимо от дъжда. Почти 90% от таблата са залепени вече с афиши. Какъв е всъщност броя на таблата според заповедта на кмета и увеличава ли се той по време на избори? Ще бъдат ли поставени допълнителни? Да, значи в последната година ние увеличихме стационарните табла. Те бяха около 32, но понеже има много голям интерес за събития и за такива избори, направихме още 24 нови. В момента има 54 стационарни във всички квартали на града. И отделно пускаме 43 стенни табла, които са 2 на 1 и също са разпределени по различните квартали, за да има по-голям обем афиши да събират. За сега съобразяваме и с наредбата да бъдат надалече от изборните урни на 50-100 метра и всичко върви нормално в момента. А кой ще упражнява контрола за това дали се разлепват на правилните места тези плакати и има ли такива, които са разлепени на необозначени за това места? Вижте, контрола го осъществява звено КОРС към община Русе. Той има дежурни екипи, които върват из целия град и наблюдават дали има някакви нарушения относно залепване върху други партии или кандидати. И ако има такива, веднага санкционират, т.е. съобщават на районната избирателна комисия и тя вече по неин път санкционира този, който е лепил отгоре. Благодаря ви. Да си пожелаем за финал една по-толерантна предизборна кампания и да ново взетите в Русе мерки да решат плакатната война в града. Да, и после ще видим дали наистина тези мерки са спрели хората да се надцакват по този начин и дали са били, както каза Рали, толерантни. Включваме сега и Слави Илиев от Благоевград на спортна тема след блестящо представяне на държавното първенство във Варна. Отборът по артистично плуване на Пирин Благоевград е на път да се превърне в основа за бъдещия национален отбор. Любопитното е, че само за 4 години момичетата от този клуб вече имат шампионска титла. Как без традиции в този спорт плувен клуб Пирин се превърна в център на артистичното плуване, ще ни каже Слави Илиев, който е в басейна не буквално. Разбира се, Слави, здравей! Здравей, Мариана, наистина не буквално в басейна, а до басейна. Как само за 4 години този клуб се превърна в една величина в родното артистично плуване? Което е дишо синхронно плуване, ще разберем само след секунди. Иначе ти си спомняш, че преди 2 дни видяхме едни красиви неща в Благоевград, но сега ще видим нещо красиво и в басейна на този град. С Миглена Бояджива ще говорим за артистичното плуване в Благоевград. Здравей, Меги! Здравейте! Наистина, само за толкова кратък период този клуб се превръща в една величина в родното артистично плуване. Да, само за 4 години стигнахме до шампиони на България. Това е един голям успех, не само за синхронното плуване, а въобще за целия клуб. Това е един много труден спорт. Какво съчетава той? Това съчетава акробатика, гъвкавост, танци, балет, плуване. Задължително децата трябва да могат да плуват, иначе въобще нищо няма да може да се получи. Слави? Значи, казахме, че няма традиции. Само откъде? Въпрос... Слушам те, Мариана. Въпрос във връзка с подготовката на момичетата по синхронно плуване. Понеже балет, танци, винаги съм се чудела, тренират ли те на сухо? Имат ли класически екзерсис с танка и да правят балетни... такива движения. Това ми е интересно. Да. Тренират ли на сухо? Това е въпрос от водещата от студиото, защото говорим за балет, говорим за нещо като художествена гимнастика, говорим за плуването съвсем като отделна част от артистичното плуване. Тренират ли на сухо, както се казва? Тренират всеки ден на сухо балет, гъвкавост. То е съчетание от, вече казах, от акробатиката. Също имат и гимнастика, но сухо тренират и на сухо, и във водата даже гимнастиката. Така че това е една съвкупност от много спортове. Съвкупност от много спортове, но
преди всичко трябва да бъдат добри пловци. Абсолютно, на 100%. Значи ние, синхронното плуване се играе във вода и то в много дълбок басейн. Нямаш право да докосваш дъното, което означава, че трябва да са много добри пловци. Каква е разликата между артистичното и синхронното плуване, защото то де-факто вече е в историята, синхронното плуване? Ами принципно, синхронното плуване си е... това е плуването, което сме свикнали да гледаме. Нали, всичко става в синхрон, няма нещо, което се случва по-разчупено, докато сега в момента те са артисти, нали, преди всичко са артисти. В момента ние работим по една нова композиция, която е на Гладиатор. Нали, това трябва да си добър артист, естествено. Затова това е артистичното плуване. Сега ние така казахме и Бланка, че тези момичета след време ще се превърнат в един национален отбор. Има ли нещо такова? Много чакаме да се превърнат в един национален отбор. Имаме изпратени от водещите клубове. Нали, това е един технически комитет, който ни изпраща питане как да направим един национален отбор, да съберем най-доброто, защото за момента нямаме. Няма национален отбор. Част от този тим е и Алекс. Алекс, здравей! Защо точно артистично плуване, ми да речем, не някакъв друг спорт? Обичам синхронното и артистично плуване, защото е съчетано от балет, гимнастика, плуване и има много разнообразия. През определен период от време сменяме нови съчетания, нова музика, нови бански. Всичко наново започваме, за да бъде по-интересно. Как се разбирате с останалите момичета от отбора? Вече се синхронизирахте, може би? Има определени бройки за всяко едно движение. Брои се от 1 до 8 в тактовете и знаем примерно на бройката 3 дигаме десния си крак. Добре, желая ви успех на тебе, Алекс, и на теб, Меги, като треньор. Само Марианка, като така завършек на това прекрасно и съчетание, и този разговор, според теб коя е най-важната част от синхронното плуване, като част от облеклото или като атрибут? Сигурно щипката за нос. Щипката за нос. Правилно. Сериозно ли познах? Добре. Стрелях тъмното. Слави, благодаря ти за предизвикателството. Току-що ви казах, айде не току-що, преди няколко минути ви казах здравейте за началото на предаването. Сега ви казвам чао. Защото, както стана дума и в началото, днес България в 60 минути е само 14 минути заради началото на предизборната кампания. Така че ви оставям насаме с кандидатите. Приятна вечер и хубави почивни дни, разбира се.